Сега преминаваме към другото, което вълнува всички. Имат ли право полицаите да протестират, макар че това не се води протест по смисъла на закона, а събиране в обедната почивка. Ще говорим след секунда с следващите ни гости. Първо малко атмосфера от вчера пред президентството. Не съм политик, не мога да определям кой да е министър и кой не, но казвам защо сме тук и подкрепяме напълно ръководството на министерството. Дали пък и това не е натиск? Абсолютно не. Не е натиск. Е, не е ли натиск да се натиска и премиера да е друг министър? Това не е ли натиск? Сценарият да се правят избори с наше МВР през ала-бала с президента. Кажете ни сега, дали това не е? Вие сте залог. Реално няма да има правителство служебно. Защо? В смисъл за един човек, един. Това залог е доста силна дума. Виждаме как наистина президентската институция безпрецедентно реагира и се намеси в дейността на изпълнителната власт. Точно в този момент, да кажете, аз отстъпвам. Точно в този момент аз няма да отстъпя. Не се отказвам от кабинета, който представих. Аз не съм политик. Никога не съм се отдавала на политически... Влизате в обувките на политик, госпожо. Служебен премиер. Не съм политик. За това, че ми гласува доверие, за мен тази жена излезна по-голям мъж от много други, взети заедно. От тук, от вас, ще се срещна с главния прокурор. В момента? Да. Така? Да. И ще изложа всички факти, които аз имам за указване. Чакайте, някой ви е звънял? Заплашвана сте? Няма да отговарям повече на въпросите ви. Този 9-дневен период, в който аз се срещах с всички, имаше определен натиск кой да бъде и кой да не бъде. Да, има ли проблем според нашите гости в това спонтанно, както полицаите го наричат, събиране? То не беше първото, не беше и само в София. Иван Савов е наш гост, криминалист, добро утро, експерт по темите на сигурността, както и Емил Георгиев, той е адвокат и е представител на Правосъдие за всеки. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Кажете ни в началото, понеже Горица Гранчарова отиде при главния прокурор, за да го сезира за натиск, ако някой се обади и каже, не избирай Калин Стоянов за вътрешен министър, ще стане скандал, ще свържат с Пеевски. Това може ли да представлява криминално деяние и заплаха от една страна? Понеже се намеси вчера вече и главния прокурор. В същия момент може ли пък Румен Радев да се оплаче от натиск, че има в обедната почивка полицаи за същата личност за Калин Стоянов? Това пак е натиск пък да остане или? За съжаление, цирковата ситуация става все по-заплетена, защото това е един цирк, който се развива пред хората. От една страна, президента Радев направи това, което служителите в МВР искат. Практически той остави министър Стоянов да бъде министър за неопределено време, защото избори очевидно октомври няма да има. Така че реално той вчера това направи. Той нямаше друг полезен ход. От друга страна, естествено, че тук не може да говорим за криминално деяние, защото в крайна сметка това са неща, които най-малкото президента в крайна сметка действително при съставянето на едно служебно правителство има някакъв глас. Което обаче не оправдава неговото озлобено поведение вчера и начина по който се отнесе с кандидата за служебен премиер, следва да обясним, че всъщност тази дама наистина прояви характер, който не сме виждали от доста време в българските политици и може би това, че тя наистина не е политик, до голяма степен изиграва. Добре, с нас ще дадем деталите и по отношение на нейните аргументи. Според вас, господин Георгиев, това за натиска и да, включването на прокуратурата в казуса, означава ли, че прокуратурата щом ще проверява този сигнал на госпожа Кожарева, трябва да се върне и по-назад във времето, да види дали при предишни назначения или освобождавания също не е имало натиск. Да, значи, първо трябва да кажем, че натиск е непознато за наказателния кодекс понятие. Нали? Няма такъв състав наказателен. Сега аз не познавам съдържанието на сигнала, който е пратен на главния прокурор и който междувременно от пресъобщение на прокуратурата разбрахме, че е разпределена Софийска градска прокуратура. Има на техния сайт интересно съобщение, според което прокуратурата тепърва ще извършва проверка. Може ли телефонно обаждане от политик, който настоява тя да не избира Калин Стоянов, да е обект на... А зависи. Това тук зависи зависи. Може дали да има заплаха ли? Зависи дали влиза, например, дали може да се окачестви като принуда. Нали? Защото ако е принуда, вече е по-различно. Но за тази цел трябва да имаме, наистина, трябва да има някакъв заканителен характер, трябва да има някакви неблагоприятни последици
престъпни, предвидени за адресата. А трябва ли прокуратурата да провери обратното? Дали пък е имало влияние върху принципно... не, той да остане в този списък? Например, Софийска градска прокуратура трябва ли да извика Пеевски на разпит, който през цялото време говореше за натиск, пък неговите опоненти не го обвиняват? Те проверка ще правят, което са длъжни да направят при всеки сигнал, който достига до тях, но самия факт, че те първо ще установяват дали изобщо има данни за извършено престъпление, на мен идва да ми каже, лично аз така го разбирам, че в самия сигнал, в твърденията, които са изложени там, няма пряко твърдение за извършено престъпление. Добре, конкретно към протеста на полицаите, можем ли да го наричаме протест първо? Проблем ли е това? Извън закона ли е? Или е нормално, ако се чувстват добре? Особено тази част от МВР, която е назначена и се ползва с доверието и работи добре с министъра, да настоява той да остане, какъвто е аргумента на госпожа Гранчарова. Тя е говорила с всички нива и те са доволни. Като един от учредителите на най-големия синдикат в МВР, човек, който е преживял три опита за моето дисциплинарно уволнение от различни ръководители, включително един от тях заради един голям протест с един ковчег преди години, на който бях комендант. Трябва да ви кажа, че тая ситуация, която се разви последните дни и начина, по който се коментира в медийното пространство, имат ли право служителите да изказват мнение без значение дали протестират или излизат да си направят събрание на открито, ме върна във времето на министър Миков, който сигурно вече не си спомня дори, че е бил министър. Само, че тогава беше така. Нали? Тогава надигането на глава се водеше някакъв вид едва ли не страшно събитие, което видите ли как може такова нещо полицаите да имат мнение. Всички полицаи ли се отнася или за ръководния състав, който е част от екипа на министъра и има комфорта да работи добре с него? За мен няма никакъв проблем. Ами, всъщност, тъй като аз бях на две от проявите, трябва да ви кажа, че там имаше и ръководители, но 95% от хората бяха редови служители от различни служби, част от които аз съм с които съм работил, познавам, имам мои със студенти и сред тях и така нататък. Хора, а има ли значение, господин Савов, как са се организирали тези хора? Дали наистина спонтанно са се организирали да излязат? Или във Viber групи са били приканвани от шефове да се включат Viber в такива групите, протести? Viber групите, откакто съществува приложението Viber, а преди това в едно друго приложение, групи има от 15 години. Аз лично съм организирал прояви през групи някога, когато се създавахме. Въпросът е, че тук се пуснали от името на зам шефа на СДВР. Че... Сега, аз не съм виждал такова нещо. Аз това нещо, което се провежда, го знам от жена ми, която работи в Първо Вилно. Свободна Европа ги публикува тези скрипчета. Ами чудесно, най-вероятно е имало. Най-вероятно е имало. Тогава проблем ли е или все така не е проблем, според вас? Всъщност, когато става въпрос за преследване на обща цел, в случая общата цел е запазването на това относително спокойствие, което цари в системата от една година насам. Не виждам проблем служителите и техните ръководители да са на едно и също мнение. Даже напротив, струва ми, че това е прецедент в България. Добре. Аз съм на малко по-различно мнение. Поне може би е добре да бъда, за да стане малко по-дискусионно. А сега, правото на протест, на мирен протест е конституционно гарантирано право, нали? Като израз на правото на свободно изразяване и правото на събиране. Аз като част от правосъдие, всеки организация, която много протести организирала, мога да бъда само така поддръжник на тази идея. От друга страна, правото на протест обаче може да бъде ограничавано със закон, т.е. то не е абсолютно. И макар такова право да е предвидено, включително и за служителите на Министерството на вътрешните работи, мисля се едно изменение на закона от 2016 година, защото допреди това беше забранено. В момента ограничение има само за ръководния състав. Но трябва да се имат преди тук две неща. Първо, в закона за Министерството на вътрешните работи е предвидено, че може да се протестира по синдикални съображения. Т.е. ако има някакви неуредици относно, да кажем, там заплати, професионално, начин на работа, битови условия. Ако на полицаите има добре по всички тия битови въпроси, заплащани синдикални теми с този министър. Изрично е предвидено и по този въпрос може да се протестира. Няма проблем. От друга страна, не трябва да се забравя, че със закон и по конституция МВР е деполитизирано. Тоест, не могат да се вземат политически позиции от страна на служителите на
на МВР и това има много добрите си причини. Протестите или там събиранията в подкрепа на Калин Стоянов, който е министър и с това политическо лице, това трябва да си го кажем, имат политически характер. Хората може, които ги интервюираха и ги показаха в вашето предаване, те може да не са на това мнение, може би да нямат и това съзнание, но това не променя обстоятелството, че те участват в политически протест. Тук се задава въпроса, може ли или следва ли служители на Министерство на вътрешните работи да участват в политически събирания? Може ли? Според мен не. Сега колегите намериха прословутия единия вайбър. Проблема с акцента, който се слага на това съобщение, че идва от началник, от заместник шеф на СДВР, а е пратен от оперативен дежурен. Това задава въпроса дали един началник не нарежда на подчинените си. Спомняте ли си преди известен брой години един такъв случай, когато тогавашния, мисля, беше главен секретар Младен Маринов, изкара служителите и блокираха София. 2016 година. Тогава с какви искания, само да припомните? Ами да спрат да се подиграват със системата на МВР. Нещо от сорта беше. Аз вече бях извън системата и имах една командировка във Варненския университет. На връщане просто отидох на Орлов мост и застанах до бившите ми колеги. Така че това не е прецедент, първо. Само че хората са късопаметни. Второ, аз съм абсолютно съгласен с казаното до тук. МВР трябва да бъде максимално деполитизирана система, но не е. В случая, според мен, изказването на позицията на служителите не беше свързано с политическото искане да бъде оставен този министър, а напротив, с искането да не се използва Министерство на вътрешните работи като размен на монета от политици, защото вчера станахме свидетели точно на това. Протестът беше пред президентството. Хората им омръзна, ами той президента вчера направи цирк. На хората им е омръзнало много отдавна да бъдат подхвърлени като футболни топки. Защото ако се върнем 5 години назад, ще видите началото на инспирираните от същия този Радев протести и колко пъти в рамките на тези протести полицейските служители бяха поставени на първо място. Няма друго министерство в тази държава, което да е дало на съд толкова свои служители, колкото МВР. Няма друго. И МВР, естеството на работа и функциите, които има МВР, предполагат, че може да се извършва злоупотреба в рамките на всички правителства в България, което само се чисти отвътре. Дали се чисти? Това до голяма степен е свързано с дейността. Ролята на Калин Стоянов. Момент. И служителите са доста чувствителни спрямо ръководители, било то професионални или политически, които се гаврят с тях. Това означава ли, че никой пример, не може да сменя вътрешния министър, ако служителите на Калин Стоянов си... и които са и министър, бивш, и главен секретар. Така не попадаме ли обаче в една ситуация, при която Министерство на вътрешните работи е единственото, на което министъра не може да се смени, всичко друго, даже и премиер може да отива в коша за два дни? Всеки един министър, единственото, което следва обаче да се спазва, е все пак да има някакви реални доводи. Защото както спрямо този човек се говори, че бил човек на Пеевски, аз мога да кажа, че вие сте човек на... знам ли на кой? Тоест, вие не виждате такива аргументи, така ли? Не чувате говоренето с едни и същи думи, Горица Кожарева вчера, казване, тя беше има на този доказване. Протест. Няма ли много има натрупване казване, на... Има доказване. Аргументи. Ами, за съжаление, всичките тези аргументи са косвени. И до голяма степен са инспирирани от, бих казал, едно панерджийско говорене пред медиите и внушения. Ще ви... Ето сега ще ви наведа мисълта на нещо и спирам. Да, накратко. Какъв е проблема лицето Делян Пеевски да излезе и да каже, аз подкрепям еди кой си, знаеки, че по този начин ще дразни, да речеме, продължаваме промяната и президента. А този някой да не го е търсил за подкрепа. Какъв е проблема сега лицето Ахмед Доган да излезе и да каже, аз много харесвам Иван Савов или неговия събеседник, и следващия момент... Можеше да отрече. Да. Реплика и финал. Да, значи аз виждам един общ почерк, още ако си спомняте, когато беше номиниран и в последствие избран за главен прокурор Иван Гешев, там се правиха едни подобни мероприятия. Първо с масовите подкрепи, подписки, след това излизане на
протести в негова подкрепа. Ще ви припомна, при закриването на спецсъдилищата излязаха специализираните прокурори да протестират на стълбите на съдебната палата. След това атентата срещу Гешев, като беше, пак излизаха. Нали? Такъв тип неща ставаха. И там също имаше данни, че тези събития се организират не отдолу нагоре, каквото трябваше да се демонстрира пред обществото, по-скоро отгоре надолу, както сега очевидно се случва и в рамките на МВР. И там проблема е по две линии, както казахме. На първо място, не следва ръководни кадри да участват и да организират подобни събития. Смятам, че има достатъчно доказателства в тази насока. И на второ място, това е политически протест, така че само на финал за връзката по две линии е уязвим за критика. Шеф на сигурността в лавка, в последствие шеф на кабинета на вътрешния министър, свален сайт новоначало.com, свален от ГДБ, който се шегува с Пеевски. Господин Савов, това косвени аргументи ли са? Така ли? В сваления сайт, доколкото аз така си спомням, имаше и публикувана снимка на министър Стоянов. И? Ако ваша снимка е в един такъв фалшив сайт, няма ли диск? Той си пак вече, никой няма право да ползва снимката. Той е ясно кой стои за този сайт. Те си там най-големият проблем е, че не се посочи правното основание, на което е свален сайта. Чакайте, а МВР дължи да го посочи това правно основание. Проблем ли е да има снимка на министър в някакъв сайт, след като на всичките ни снимките ги има в хиляди сайтове? Ако естеството на един уебсайт е сатирично, то това трябва да бъде описано още в самото начало. А карикатурите трябва ли да забраним с политици? Като вещо лице съм изготвил десетки експертизи по дела, свързани с обиди и клевети, и то между известни политици в България. Как политическа сатира и реално журналистическо съдържание в едно бях? Които се съдят за много сайт по-малко от това, което се съдържа в този сайт. Карикатури имаме ли право да публикуваме? Пески, разликата е в качеството на лицата, които са изтипосани в сайта. Това са публични фигури, които по трайната съдебна практика трябва да търпят много повече критика, включително и изтипосване. А иначе в останалата част съдържанието на сайта е ясно пародийно и разпознаваемо за окото на читатели. И пак казвам, злоупотребата от страна на МВР беше в това, че те го свалиха без да посочат правно основание. А действие без правно основание е произвол. Ако такова изтече ни времето, но ви благодарим много.